Tenés que ligar na FC Mobile. Está na Story 3 Overout. Está aqui dá na mão. Lança tua кръсно до 11. Ама снимам се видео. Я да играем. Се зареди. Яйде. Хора, колко ми дадете на отбора 1 до 10? 1 от 10. Имам Пеле, Луис Буфон, Аканджи, Тиония и това на отбора. 103 оверот. Сума пари съм дал за този отбор. Аз съм дал 1 милиард. 1 милиард съм дал. И нещо да правим? Не нещо. Айде да почваме да играеме. Какво да играм на бърз атак и на футбол? Да играм на бърз атак. Не знам, айде. Защото съм слаб, но купи на бърз атак и на всичко, ама не ми си играе. Аз като седна, аз имам един главен акаунт, ама добър. Ама акаунта ми с телефона го фърих от терасата и не работи. И от това си направих нов акаунт. С друг телефон. Да видим. И Тома Ямал, Роналдо и другите не ги видях. Дай, браво, не. Браво. Не, как не съм вкарал? Трудно ми е как сме 0-0. Добре, 0-0. Той вкара с Кристиано. Дай, браво, Може сме равни? Не. Може да завършим равни. Хора, водим го. Хора. Дали да го победим? Хора, дали да го победим това? Браво! Айде, бе! Един фал. Ти не можеш. Дай. Браво! Хора, победихме го. Хора, ние сме непобедими. Непобедими сме. Той само Кристиано Роналдо го спаси тук. Една победа. Не знам да си стикаме мачовете по-добре. Мачовете да ми по-тегаво. Защото е по-дълго и да видим то. Хора, абонирайте се за канала. Гоним. Дай да направиш това абоната. Това да го бием. Си мисля. Дай да го попукаме телефона, стане да го бием. Дай да го бием това. Не знам, това може да хакера, ама не мисля да ти я купи. Да видим. Аз не казвам, защото съм кой знае толкова добър. Ама става.
da morrer. Então será... Escuta isso, tu não é mal ficar agora. Para imagens, para as águas. Tu cansa da dor? Viste agora? Da será que posso? E as malco. E daí? Daí, donde pere. Não, esse cara do passo, velho. Esse cara do passo, Rora. Mas, né? Rora, ele é binto. Daí o binto, né, todo bar. Todos parece a gastar. Mas tá. Não acredito nem bitka. Moro e pouco da... Se tá irado e pouco da... Se fico com Miguel. Isso é o que povo estava. Que eu falo... Ah... Pipetreva. Tá, peraí! Ih, peraí tu. Tem corner. Peraí! Ih, não vou dar. Posso ficar no corner. Tô como bem, tá chegando? Ih, uma calma. Rora. Koftor, wat? Koftor, Pipetreva, wat? Pipetreva. Rora, né? Ba, os Buffon, o partner, o tem paquete, trai da bol. Ne продава се Буфон. Може да адмирахта, а не никога. Това ми любимия вратар. След то как беше. След Едърс. Айде бе, едината това. Не бе, тя има попълнение. Задължително попълнение. Да любим това. Mi caixa tua uma bia. É bom, que eu faço tanto lá. Olha, por fundo, broso. Pega logo por cima, matarás. Já o que